Вие гледате специалната мини поредица по случай 10 години от създаването на nixonbau.com. В нея специални гости ще бъдат хора от телеком и технологичния бранш, а също и мои колеги. Ще си поговорим за интересни моменти от последното десетилетие, а освен това ще валят пожелания за юбилея, който отбелязваме на 24 март. Проектът се реализира с подкрепата на свръхтехнологичния Volkswagen Touareg. 2013 година Microsoft купува бизнеса с телефони на Nokia. Толкова неща и се случиха на марката, може би да кажеш, да, от компания. Да, бранда. Да, на бранда Nokia при телефоните специално за тия 10 години. Точно тогава се случиха тия неща. От 2009 до сега, всъщност 2013, току-що проверих, беше продажбата на Microsoft. Този черен ден. Но днес всичко сякаш върви доста добре. Не, аз бих казал, че всяка една трансформация или новост за бранда носи до своите успехи в бъдеще. Всеки един голям бранд има своите висоти, после малко детските болести, така както се казва. Значи казваш, всичко се е случило с причина. Кой ти е любимият телефон на Nokia? Много така... Е, айде, не може общ... да е имал. Тези, които си имал, примерно... Аз съм имал всичките. Еми, точно, някой от тях. Аз бях фен на E-серията, определено. E7-1... Да. Много бързо се пишеха SMS с него. С QWERTY клавиатурата. В шкафа вкъщи имам E72 май. Там имаше някакви драми с българския... Да, но ние направихме... Лично участвах да направим приложение за Symbian, което се наричаше фонетична клавиатура. История си писал! А първият телефон, знаеш ли, който излезе с тъч дисплей, кой модел е на Nokia? Да, 5800. Точно така, експрес мюзик. Да, аз го имах и си го купих със собствени пари, искам да кажа, между другото. Последните ми пари от едно списание, за което пишех. То след това фалира като между другото, да, беше много яко. Изводите оставаме на... Значи, тук ще хвалим една бомба. Никой не знае, че Facebook страницата на Nokia България я поддържах аз едно време. Това не знам коя година беше. 2009 може би, нещо такова. И стигнахме 100 000 фена, между другото, тогава. Да. После дойде Стива Нила. Аз това, което искрено ти го желая, е, тъй като в момента си доста популярен на българската сцена. Да. Но ти пожелавам да разгърнеш своя потенциал, което мисля, че не е невъзможно, напротив. И да станеш така от световно известните сайтове, които да имат милиарди посещаемост на дневна база и да се ръководят някои от другите сайтове по това какво публикуваш и после да бъде публикувано в техните. Много благодаря. Та, значи някакви сини неща си ми донесъл. Еми като на рожден ден. Това е пликче с пари. Да. Добре. Поредния рушвет. Поредния рушвет. Ако видите Nokia в сайта, рушвет. Да, да те пази от слънцето и... И от лоши работи. Да. И той вижте е като боен. Беше ми много приятно. На мен е още повече. До нови срещи. Ще се видим много скоро. И чакаме тортата. Чака тортата. И до година на конгреса заедно. Дил. Nokia 10. Чао. Чао. Nixonbau 10 години. Кой да повярва? Какъв мъничък беше, помнате.